твоя ден, уважаеми зрители, е на своя финал. Преди обаче да си пожелаваме хубава, успешна седмица и спокоен понеделник, имаме още един разговор и той изобщо не е за подценяване, защото ще обобщим картината през конституционна гледна точка, заедно с Орлин Колев, конституционалист, доктор по конституционно право. Много добре познат на вас от нашите предавания. Здравейте, господин Колев. Благодаря, че приехте поканата ни. Има ли какво да се обърка от тук нататък? Визирам процедурата, изчерпана ли е, отпуши се, ще се издаде указ за нов служебен кабинет, за предсрочните избори на 27 октомври като дата, каза президента Радев. Това ли е? Няма да дърпаме никого за опашката. Да не кажа кого трябва да дърпаме. От тук насетне предстои президента да издаде указ. В момента, в който издаде указ, считам, че всичко ще бъде наред. Нека да изчакаме утре. Тоест, трябва два указа. Единият е за образуване, назначаване на служебно правителство, а другия за насрочване на парламентарните избори. И до тук на практика се изпълняват и двете задължения по смисъла на алинея 5 на член 99. Стискаме палци всичко да бъде наред. Говорихме с вас по отношение на една хипотеза за това да се поиска тълкуване на алинея 5, а именно в текстовете по назначаването, съставянето на служебен кабинет, от страна на президента към Конституционния съд. С оглед на отпушването на ситуацията, за което аз съм меко казано щастлив към момента, тъй като не води до задънената улица, към която се бяхме устремили. Въпреки че също имаше изход от положението, но като че ли така, това удовлетворява всички този вариант. Но по прилагането на алинея 5 на член 99 имаме разнородна практика. И то практика, която е в различни посоки създадена от самия президент. И в този смисъл, сега след като се отпуши ситуацията, това дава глътка въздух, дава времеви така отрязък от време, в който президента съвсем спокойно може да отнесе искане до Конституционния съд за тълкуване. То е за правилното прилагане на алинея 5 на член 99. Можем ли да влезем в малко повече детайли? В какъв контекст? Какво значи да се изтълкува? Какво може или не може президента? Точно така. Каже, не приемам този министър, в случая не приемам вътрешния министър, и да не подпечатва, както казаха президента, нали, не е длъжен да подпечатва състава на кабинета. Точно така. Всички от тези хипотези, които току-що визирахте, могат да бъдат така обективирани в въпроси в искането от страна на президента, отнесено до Конституционния съд. И тук струва ми се, че ако се стигне до там да се търси помощта на Конституционния съд, не следва да бъдат пестеливи във въпросите. Тоест всички от тези въпроси, които изникнаха вече в така краткия период от време, именно следва да се поставят на предмет на разглеждане от страна на Конституционния съд. Тоест дали служебното правителство и произвеждането на избори са взаимоотвързани, срока от 2 месеца, от кой момент започва да тече, може ли президента да се противопостави на предложения проект за правителство? Може ли след това, длъжен ли е президента, ако се поиска допълнителна промяна в служебното правителство, каквато хипотеза имахме, може ли тогава да се противопостави? Всичките тези въпроси следва да бъдат поставени за разглеждане от страна на Конституционния съд. Ако Конституционния съд, влизам в абсолютна хипотеза, понеже много се говори за това дали е нарушил Конституцията президента Радев, противопоставяйки се на предложен състав за служебен кабинет или не, ако обаче тълкуването на Конституционния съд се окаже в посока президента не може да казва така, не искам този министър... Ще действа, разбирам, и това е удачен вариант, удовлетворяващ абсолютно всички, защото решението на Конституционния съд ще действа занапред. Това, за напред, което е за напред, дата не може. Не може, не може. И ви питам не за друго. Точно така, не може да бъде обвиняван. Не може да бъде обвиняван президента за нещо, което е направил при неясна хипотеза. Тогава, когато, да речем, както се основаваме на неговите твърдения, че всички политически партии са искали смяната на един или друг, и това е така допринесло за това да не издаде указ за формиране на служебно правителството, тогава и при неяснотата на линия 5 на 99 не можем да търсим отговорност от него. В този смисъл, от тук насетне вече, след като имаме тълкователното решение на Конституционния съд, тогава
Тогава но с задна дата не може задна дата, не. В никакъв случай някой да не си мисли за процедури по импичмент и така нататък с аргумента, че президентът е нарушил Конституцията. Финалният ми въпрос към вас е от тук нататък, тъй като отново се породи дискусията и се отпръстиха критики към извършените конституционни промени, така наречената шеста поправка. Трябва ли да гледаме към седма? Дали заради връщане на старото положение в някои от текстовете или заради нещо друго и ново? Сега, при положение, че Конституционният съд се е произнесъл вече, без значение дали имаме 6-6 или там преобладаващо мнозинство по някои от текстовете, решение има. Колкото и да ни се струва прагматично и вярно, това, че чуват се гласове, че при 6-6 гласа на практика няма решение. Няма решение в посока на искането за обявяване за противоконституционност. Но на практика решение има и то узаконява промените на практика. За да се стигне до ново произнасяне от страна на Конституционния съд, следва да има промяна в не в субекта, който ще сезира Конституционния съд, а в обществените отношения, които да доведат до друго виждане на самия Конституционен съд. В този контекст, въпреки че предстои смяна, обновяване на мандата на състава на Конституционния съд, и то много скоро, ще стане при която ротация президента ще трябва да назначи двама от четиримата члена, които следва да напуснат Конституционния съд. Тези двама членове, които президента ще назначи, и членовете, които ще напуснат Конституционния съд, които бяха против промените в Конституцията, са отново двама. Тоест, това, което казвам, че онези, които се обявиха против от състава на Конституционния съд, които се обявиха против промените в Конституцията, са двама. Те ще напуснат и на тяхно място президента ще назначи още двама. На практика пак имаме паритет. За да се върне предишното положение, трябва да разчитаме на другите двама, които ще се изберат от средите на съдебната власт и от парламента, да подкрепят или в съответствие да се обявят също промените направените промени в Конституцията. Благодаря ви, господин Колев, че бяхте наш гост и че обобщихме всичко това, което дискутираха и политици, и не политици, и не юристи, но и ваши колеги, и вие самия изговорихте през изминалата седмица. Това е положението към момента. Някакси се вижда едно спокойствие. Чудесно. На терена. Да видим до кога. Благодаря ви още веднъж, Орлин Колев, в студиото на Твоя ден.